снощи беше избрана най-красивата столичанка Мис София. Победителка стана 18-годишната Кристина Иванова. Освен голяма парична награда, тя получи и право за участие в конкурса Мис Вселена България. Преди началото на конкурса Мис София, някои от претендентките ни разказаха защо участват и с какво друго се занимават. Аз уча архитектура и това го правя за развлечение общо взето. За първи път участвам в конкурс за красота, но има тръпка на сцената. За развлечение участвам. Не целя нищо като кариера в тази насока. Просто съм млада и защо да не участвам още докато съм хубава. Момичетата се състезаваха в 3 кръга – ежедневни рокли, бельо и официални рокли. След това журито гласува за своите фаворитки. Всички момичета си тръгнаха с награди, но голямата победителка бе една. Номер 11 Кристина Иванова! Наистина имаше много емоция. Много съм щастлива, много съм благодарна на всички, които ме подкрепиха. Искам да поздравя мама. Много те обичам. За БНТ София от конкурса Мис София Карина Караньотова.